Здравейте, хора, и добре дошли в един нов клип, където пак ще снимаме на оцеляването. В този клип няма да се бавам с обработката като в миналия. Обработката беше между другото много забавна, обаче ми уби цялото време. И да, и понеже идва училище, мисля да направя един Survival Week. Или по-скоро Survival Days. Бърках се. Където ще снимам на оцеляването всеки ден. Преди училище, даже и след като почне училището, пак ще има на тази поредица. Няма да зарежа. От 1 февруари вече не знам как ще върви поредицата. От 1 февруари натам може би няма да мога да снимам толкова често на оцеляването. Но това няма значение сега. И нека да се мятаме към видеото. Така. Ето, тук на вашите екрани ще ви излезне всичко, което ще правим в този епизод. Ред по ред. Първо, второ, трето. И ще ги отмятаме едно по едно. Така. Първото нещо от списъка е това, което видяхте, да експортнем училището. Тъй че нека да вървим. По-скоро не училището, а около училището. Малко е светличко. Сигурно е, защото е... Яко, кой часа? 2 часа и 16 минути. Миналата обработка на видеото беше много смешна. Просто много се смях. Даже малко бях прецакал видеото. Ама нищо, и в миналото видео казах, може ли да ми простите. Че този път го няма. Има лед, ама не и сняг. Така. Нека да тръгваме. Пак после може да експортнем къде води този път. Като гледам, води на някъде, ама не мога... Чайте и вие да видите. Води на някъде, ама не мога да сета на къде води. В училището има деца. Така. Значи, е това пътче. Е това. Ще го експортнем цялото. Опа! За малко да го насъпа. Глупаво войно. Хаштаг глупаво войно. Даже
и ние да може да влезнем. Така, значи вече си добавяме още едно нещо към списъка на вашите екрани. Може да ви излезне, ако съм забравил. Няма да забравя. Това прилича на изоставено, ама не е изоставено. В смисъл, прилича много, ама много на изоставено, но не ще ви напиша какво ми се случи. Майга ти здрави, Олет. Бат. Не знам кога пак ще има видеа на историите. Ама честно ви кажа, и аз искам да правим историите. От това, което... листо. Чакайте да го махна. Ако много гадно листо. Махна го. Това черното не е боболечка. И не искам да е боболечка. Така, оглеждаме се и го виждаме още заледена вода. Обаче този път мисля, че ще окей, този път е крех. И затова... Абе, али си крехък? Хаштаг креш. Хаштаг гресив. Ой, малко прекалявам с хаштаговете. За напред ще съм се спрял върху хаштагчо. Тук ще ви излезе. Хаштагчо. Хаштаг да ни прекалява. Ето. Заразно. Днеска силно ще ми идва на гостите, че може да очаквате тиктокове или по-скоро тикток в тикток. Браво! Още една дума към речника на Дени. Тикток в тикток. Перфектно! Направо трябва да си издам книга Речникът на Дени. Където тя ще е много голяма, защото има много голям речник. Като е този тук, който е сега, ще излезне на вашите екрани. Така би трябва да ви изляза за речникът ми. Толкова ще бъде голям. Вие ще може да го изчетете. А докато го четете, лека по лека ще се превръщате в мене. Хора, казвам ви, не ви го препоръчвам.
Ето и го правим аз. Ой! О! Помня, тук идвах как малко. Дали ще го не успя да го прескоча, ама по-скоро спрях видеото. Achievement unlocked. Просто. Доста е студена. Айде, аз на 6. Не е като преди. Пъто ние вече сме към края на нашата обиколка. И какво събрахме? Едно кенче. Извинете. Едно кенче. Респект, Дениславе. Две шита. Чакайте. Тук не знам дали ще ме виждате. Може би няма. Сега как да си го... Хора, не знам дали може да видите, ама съм си го наврял в джоба. Че трябва вече по най-бързи начин да се ориентирам към връщане. И да, натам ще... Чайте, натам ще експлорвам по-натам в оцеляването. Натам е Калфонта и ЖП гарата. Опа. Хайде. Така, едното нещо от списъка е отметнато. Това ви върви, че къде се вижда. Мисля, че от тук някои деца са ми шкът, ама някои. Аз не съм от тези някои. Тъй, че така върва. Някой се е нарисувал хеликоптерче, защото това какво е? Фиат. Не знам дали много се движи като хеликоптерче. Цигани. Изчакайте. Така, хора. Подминахме го. Опа, чайте. Това не мога да показвам на видео. Така. Тук имаше едно куче, с което го хранихме. Да. Което го хранихме. Произнесо. Тук може да се похваля, ама самата похвала не мога да кажа. Казах думата правилно. Тази дума казах правилно.
това ще влезе също в речника на Денислав. Тя палачинката не работи. Защо и тук за Бога видеонаблюдение? Това е магазинчето. Човек, който работи тук, просто само като гледа през това прозор, че може да види целия магазин. Така. Сега ще седна на този бъс-стоп и се телепортирам на другия. Оп! Така, телепортът беше успешен. Вече виждате сме при базата. Чрез нашия страхотен телепорт. Направо се чувствах като в някой игра, като се телепортирах. Така. Сега второто нещо да се промъкна да взема дърва. А после като отивам към училище да взема една ябълка за изпът. Колата на мама я няма. Това е една сива Тойотка. Вие сигурно сте видяли в миналия епизод. Хайде, бързо. Тя ще ни стигна до сега. Доста взех. Ох ти, ме боли ръката. Искам и отварям. И някак си затваря.
още едно нещо от списъка е изпълнено. Чакай. Изпълнено. Така. Да отиваме към следващото, което е да вземем секирата. Имам сигурност, че чуете защо. Тя ми трябва. Всъщност чак сега сетих, че ми трябва. Чак сега ми дойде идея какво да правя с нея, иначе като сега ще да взема. И не съм затворил вратата. Така. И тук сме. Ето я секирата ни чака. Чувствам се като торт. Или по-скоро като доста слаба версия на Кратос, то не че не съм доста слаба версия на Тор, ама май прекалих с достата. Доста. Още една дума към моят речник. Еми хората не ми даде да ползвам секирата. Зато и ще трябва да използвам ето това ножче, което видяхме в миналия епизод, което е доста остричко. Макар че мен малко ми мяза на някакво ножче, което става само за мазане на филии. Така. Сега ще отидем на крафт масата, на която не сме ходили от много давна. И може би вече се сещате какво ще правим. Така, да разкараме тия излишни бокуци. Така. Може па не съм тук се казвал в епизод. И сега сега малко се позабавя. Зато я да видя дали ако го сложа ето така, мисля, че може да се вижда, макар да мисля. Знаете ли какво направо? Няма се бава толкова. Направо с първито и ще се върна, ако се получи. И хора, не стана. Борих се с това чише, ама нищо не стана. Можете да видите фейла ето тук на екраните. Казах, че ще може да видите фейла с ето това там. Ето тук на вашите екрани.
И да, видяхте битката. Все пак ще си запазим това ножче. И за жалост това нещо от списъка беше провал. И зато ще го оставя някой друг епизод. А сега да си взимам ябълка и отиваме за последното нещо от списъка. Ябълката е по-пресна, отколкото си мислях. Да, тук ако успея ще го забързам, ако не ще го видите с нормална скорост. И да. Стигнах, обаче ще се върнам. Малко ще седна. Ако искате това, може да го скипнете. Но аз няма. Тя па сега и се седиха да го ръмят. Добре, починах. Това клипче ще има много части, като гледам. Починах, ще е време да продължим. Ах, тех колко пъти ги срещам. Не. Извинете. Така да продължаваме. Още има деца в една част, затова ще огледаме другата по-голяма част. Наверно ли бе? Заключено е. Но как гледам това нещо от писъка, също е неуспешен.
Но като гледам ще видим нещо, за което дори аз не знаех. Еха, това е много готино. Това мисля, че е на предишната лека от това павилионче. Дайте по-добре го затворим, пред някой да ме види. И да отиваме към базата и да свършваме този епизод. Да, понеже ви обещах. Хайде да се върнем. Ето по този път. Здравейте, хора. Може би да си говорим с сянката. Нов тренд. Да говорим с сянката. Тази част изглежда доста селска. И мисля да хвана от тук. Вече май виждам къде излизаме. Да. Що ли очаквах някъде друго да излезнем? За тези, които не са забелязали, излизаме така преконта. Е там място, дето се телепортирахме. Още е блузгам ябълката. И като гледам до тук ще сме с блъзгането на ябълката. Списъка беше
А половина изпълнен. Сега малко ще подскачам. Тук гледате списъка. И... да, това беше от този клип. Аз бях мини влогърчо. Вие гледате канала Мини Влогърчета. Защото, примерно, не мога да кажа, аз бях мини влогърчета. Аз бях мини влогърчо и ще видим в следващото видео. Оп, чакайте. Малко да полегна.